Изключително натоварен е пътят Е79 Мездра-Враца, както от леки автомобили, така и от тежкотоварни камиони. От няколко дни активните шофьори по това трасе предупреждават във Facebook групите за съществуващите огромни дупки. Въпреки че пътните платна са с по две ленти, за обикалянето на дупките е огромна предпоставка за инциденти. Вариантите са два. Ако шофьорът не забележи дупката, чупи автомобила, или ако я забележи в близост до нея, рязкото въртене на волана в опит да я избегне, рискува да не погледне за друго превозно средство около него и е възможен отново пътен инцидент. Една от най-коментираните дупки в социалните мрежи в последно време на пътя между Мездра и Враца вече е в миналото. Не са малко пострадалите автомобили само за два дни. Остава въпросът у шофьорите защо е необходимо плащането на винетка в този участък. Днес вече бе предприето частично запълване на по-големите дупки. В очакване е да бъде запълнен и ето този кратер. А шофьорите са категорични, че нови дупки се появяват само за дни и трасето трябва да бъде преасфалтирано изцяло и качествено.